Драконовски мерки за сигурност преди футболния матч Ботев-Левски. Засиленото полицейско присъствие е след нападението на фен магазина на Ботев Пловдив, придружено с стрелба и обир. Вчера вечерта около базата на Ботев е в Коматево. Полицаите изграждат пропускателни пунктове, като феновете ще бъдат проверявани за оръжие и пиротехнически средства. Над 1500 полицаи ще охраняват срещата, която ще бъде предавана по Диема Спорт.